Си моят първо път. Отче, тук ли си? Отче! Дечета мои, какво сте дошли нас? Дошли сме да си спасали, паднете на колене. Отче, който си на небето, не си бетона на земята, че се бал майката. А сега мина към дилото, а вие нема да ревете, защото Господи, помилуй тези мръсничена, които побили този човек, човека да ги удуши. Господи, виждам, че ти ги наказваш, като а сега ще прочетем от Библиите Христови една песен, а ви че песен след мене. Не съм яко след ми. Няма да пееме, изправете се, чеда мои. Как се казваш? Валери. Мали. А ти? Троян. Мали. Ама че имена, Господи. Да фарфари. Отче, казах да не викаш, Господи, за какво викаш? Ние сме си малите, те са грешници. И каквото да става, аз пак ще се поварим. Верно ли? Не плаче, Господи, вие наказам. Света Марио, падам на колена пред теб. Колко съм? Така, какво си извършил? Как ти беше името? Валери. Мали! Какво си извършил? Убийство. Че си убил майка ти, кога да се върши, ще убил? Ама какво убийство? Убил съм баща ми. Баща ти? Да, не ми е дал пари. Мали! Петре, той без да го пускаш пред толките рада. И защо бе ти е домой? Не ми даде 2 лева. Да си купа цигари. Не стига. Пъдна път. Ти си грешник, като майка. Господи! Не дай да ревете. Горови. Ти, как ти беше името? Траян. Мали! Какво си свършил ти, пече дома, Пребих бебет. Майко, това се заслужава да ми не скърби от на главата му. Господи, стига ги наказа, бе, Господи. Господи, дано до вечера го прибереш. А тук на земята, Господи, той сам извършва следи. А сега ще ви прочетем от моите измишлотини, а от моите християнски стихове. Чакай да ти дам. И така продължаваме. И така, втора част, Божието наказва грешниците. Обръщам се гръб след тях, Света Мария, защото тези, виждате ли ги тези? Виждате как кръвът, уж се смеят. И сега ще ви прочетем в моите измишлятели, това са на Божни стихове. И тогава Господ тръгна в пустинята и срещна Юда и каза: Юда, ти ме предаде. Юда погледна Господ и му каза, Господи, не аз. И тогава Юда каза на Господа: Господи, ти си яка тупалка.
Господи, изключи тези ефекти, много ехо се програмва тук. Ще давай, дайте ми ръка на вашия на фарфори да слезна да ви помилвам. музиката. Каква музика да ви сме Божи храм, каква музика? След, ви казахте, че ходим да рождени, как няма се да го еба малко да бъде. Да сега да си изпоя. Оче, Скачи ти ефекти. Припал за педара. И Господи, който си на небето, защо Господи? Сега. На къде да гледам пред Господи? Птичето мое. Денис. Не съм я. Какво искаш от Господа? Да мога. Мани, приязмука вече. Ти си ми ясен. Ти как ти беше името? Тая, Манди. Не мисля. Господи, този човек не е за теб. А сега ще ви прочете Битие, втори, 4 стих, алинея точка. Един мъж, слушате ли? Отче, един мъж и една жена не са имали деца. И тогава, бе, Господи, говоря сега, бе. Изключите ефекти. Какво е това? Спираме, продължаваме утре.